Хебе или Вероника – зелен глобус. Има безброй видове и сортове на храста Вероника или Хебе. Растението е от семейството на живовлека и произхожда от Нова Зеландия. От сортовете, които могат да се култивират в нашите географски ширини, ще разгледаме Emerald Green. Повечето видове могат да понасят само умерена слана до максимум минус 5 градуса. Хебе може да се отглежда в саксии навън, както и в домашни условия, например на стелажи. Почвата трябва да е добре дренирана и достатъчно влажна, като трябва да е леко киселина до леко алкална. Расте бавно и може да се оформя чрез резидба. Цветовете на този сорт са напълно незабележими. Добре дошли в канала на Plant Corner. Останете с нас, за да видите целият процес по разсаждане. Нашият зелен глобус е тук и сега ще ви го покажа по-отблизо. Както виждате, има много ситни листенца, като разлиствайки го може да видите жълтеникави листенца вътре в самия храст. А дори има и кафеви, леко изсъхнали. Причината, за което ще обсъдим малко по-късно в това видео. Тук вдясно имаме два инструмента, които сме приготвили. Единият е права ножица, която в момента държа. Тя е с гладки остриета. Може да свърши работа за малко по-здрави клончета. Следващата е с малко по-професионален дизайн. Тя е с извити краища, назъбена леко, като по-вероятно тя да ни свърши по-добра работа в нашия случай, тъй като виждате, че клончетата са доста нагъсто и съответно ще може тя да се справи по-добре с тази задача. Ето виждате колко са тънки краищата и с тях ще имаме доста по-добри резултати. За целта на разсаждането съм приготвил 12 малки саксийки, в които вече съм положил микрофибърен материал на дъното и отгоре съм посипал с малко пясък. Оставил съм едната, за да мога да ви покажа последователността на подготовката за дренаж, тъй като реално ние правим дренаж в момента, за да може да осигурим по-добра пропускливост за растението, тъй като, както споменахме в началото, това растение има нужда от добър дренаж и в същото време добре навлажнена почва. С този микрофибър се работи много лесно. Ако нямате под ръка точно такъв, можете също така да използвате кухненска хартия без проблем. Крайната цел е да няма условия за изсипване на почва, пясък и така нататък от дъното. Това парче е достатъчно за две саксийки, затова ще срежа материала на две и ще използвам едното парче за полагане в дъното. Както виждате, по-близо саксийката е с по-широки отвори. Това подпомага по-добрия дренаж. Пясъка съответно не изтича толкова лесно през отворите, тъй като фибърният материал е достатъчно плътен. Това са саксийките, които използвам. Може да се намерят в по-големите хипермаркети. Размер е около 9 см на 9. Ето, че дойде и момента да обясня за почвата. За нашето хебе в това видео ще използваме универсална торфена смес за декоративни растения. Тя е подходяща, защото е обогатена с хранителни вещества. Това е композитен субстрат от различни видове торф с добра влагозадържаща способност. Киселинността е 5,5 до 6,5. Понеже нашият торфен субстрат е малко сух, ще го напоя с малко вода, за да го направя подходящ за работа с ресата. Между другото, скоро ще публикувам и следващото видео, в което ще използвам същия субстрат, само че с растението алое. Ако искате да получите известие, когато новото видео е публикувано, можете да се абонирате за канала по всяко време, използвайки бутона долу вдясно.
Сега продължавам с полагането на материал в празната саксийка. Приготвил съм си пясък. Сега наливам в нея. Може да видите след наместване на материала как изглежда по-отблизо. Връщаме обратно. И това, което ще направя, е да долея пясък, така че да изравня нивото на пясък във всички саксийки. Сега може да видите, правя съпоставка. Отдясно има саксийка с засят сукулент. Обърнете внимание на нивото на почвата. Ще направим така, че оранжевите саксийки също да бъдат запълнени с почва до това ниво. Ето, че дойде и момента за запълване на нашите саксийки. Сега ще запълним една, а преди да продължим с останалите, правя показно на първата запълнена саксийка, показваме по-близо как трябва да изглежда. А това е пособието, което ще ми послужи за разсада на хебе, с което ще правя отвори в почвата за всяка една резница. Тук на скалата показвам с каква дълбочина ще ги засаждам. В случая дълбочината ще е 2 см. Сега продължавам с процеса по запълване на останалите саксийки. След като запълним всичките 12 саксийки с торфената смес, ще започнем подготовката за подбиране и изрязване на резници от различни части на растението, които ще използваме за разсад. Трябва и да преценим по колко броя резници ще е удачно да се засадят във всяка една саксийка. А докато тече този процес, ще отделя време да споделя моя опит за част от проблемите, които могат да засегнат хебе зелен глобус. Първият проблем, с който се сблъсках, е пожълтяване и покафеняване на вътрешните листа на растението. Според мен има две вероятни причини. Първата е свързана с недостатъчно светлина, която прониква между гъстите клончета, а като втора вероятна причина е да няма достатъчно минерали в почвата. Вторият основен проблем, с който се сблъсках, е, че някои от растенията могат да бъдат нападнати от брашниста мана. Много неприятен проблем, който изисква неколкократна обработка с препарати и внимателно обследване между апликациите. Брашнистата мана представлява множество микроскопични бели гъбки, които се струпват на повърхността на листата. Развиват се най-добре в условия на по-висока температура и по-ниска влажност. Ще ми е интересно и вие да споделите вашите мнения за тези два проблема в коментарите под видеото. Мисията е изпълнена. Ето ги саксийките, готови за разсад. Вече можем да започнем подготовката за изрязване на резниците. Приготвяме си инструмент ножица, с която ще изрежем резниците, също така ваничка, в която да събираме готовите резници. Сега започвам да изрязвам резници от различни части на растението хебе. Те са разнообразни, могат да бъдат по-малки, а могат да бъдат и по-големи, както и такива, които са вече разклонени. Честно казано, по мои наблюдения, хебе понася доста влага и е наистина устойчиво на външни условия, като студ, дъжд и така нататък. Виждал съм цели саксии с това растение, оставени например отвън, без особена поддръжка и без особени грижи. И въпреки неблагоприятните условия, то все пак си се развива по свой си начин. Така, вече имаме достатъчно резници, за да започнем с насаждането им в саксийките. Започвам да оформям отвори. По принцип може и директно да набучвам резниците в почвата, но с предварително направени отвори ми е по-лесно.
Мисля, че е най-добре да направя по 3 отвора във всяка саксийка, за да има достатъчно пространство за резниците, когато започнат да растат. Започвам процесът по насаждането на резниците. Както казахме, по 3 във всяка саксийка. Ето вижте как изглежда една резница. Надявам се, че това видео ви допада. Ще съм ви благодарен, ако оставите коментари за това какво ви е харесало или какво не ви е харесало в това видео. Можете и да споделите какво конкретно видеосъдържание бихте искали да видите в областта на растенията. Нашата задача приключи за момента. Имаме 3 готови саксийки и сега, като последна стъпка, ще ги полеем с малко вода. Ето вижте по-отблизо процесът по поливане. След като полеем саксийките с разсада, вече сме готови с него и можем да го положим на стелажа, където има достатъчно светлина, за да може той да се развива. Ето крайния резултат. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако ви е харесало, натиснете лайк и се абонирайте за канала, където може да разглеждате и други мои видеа. До скоро!